Стигнахме. Стигнахме, ама до Търново. Кажи какво искаш да правиш? Отиваме да почиваме, защото ще ходим на състезание. Излагай. Иска да ходи да пие ръки. Охо, здравейте! Успех! Що сте на тежкото ви? Имаше по-пряк. Севилионка, виж, такъв бер няма да имаш на състезанието, сега ти казвам. И да имам много добри пари. Да, тук ми влияе добре въздух. Ама ще се напълна за колата. А, не бе. И аз съм като Айде сега. Датата каква е, момчета? 13. Фатален ден, немай. Петък, 13 всяко. Събота петък ли е? Не, ама е нещо подобно. За някой може да е петък 13. Номерът трябва да се попълни също. Няма съм, айде. 2053. Взели си го? 2053. Еха. Здравейте. По принцип не даваме, но да. По-късно ли? Номерата, знаете, Метио е Не. за утре, Гордия е за днес. Може да не е по-късно, не е На вас проблем. ви е сложена Не се бележка, че притеснявайте. Снимаш, а не е удобно да ти откажа. Слива се, да. 9-3. Вълнувам се. Първото ми състезание. Първото ни семейно състезание. Да. Кажете нещо за утрешното състезание, за утрешния старт. Не Ще знам, разбрах, че ще бъдете пейсър. не съм участвал, нищо не мога да кажа. Ще бъдете пейсър на тази млада дама. Мога да кажа, че се представим много добре. Много добре. Спрямо кое? Спрямо вас. Спрямо мен? Спрямо вас, да. С какво време разлика? 1 час със сигурност. Час със сигурност. Добре. Да го имаме записано. Имайте го. Днес качим на камион. Да поработим ли? Една група. Виждаш ли къде пише хотел Зъчко? Там бяхме. Там, бяхме в този хотел. И горе има такава тераса, си да си пиеш кафе и да стоиш, какво решиш и цялото черно е кафе. Добро утро! Тръгнахте ли? Да, добре, ние сме тук вече вървим по Царевец даже в момента. Има, да. Има си. Има хора, ние с нощи сме тръгнали другото. Има и потерни, това са такива тайни изходи от крепостта, които при обсада са ползвани за незабелязано напускане на... Защото, нали, аз може да не съм готов. Тя ще е готова. Той е ясно. Много сериозен човек прави на него.
Те момчетата имат отгоре, Дейвид долу са храни. Обаче Да. не други. Здравейте, как се чувствате? Минути преди състезанието. Секунда. Притеснен сте нещо? Не съм притеснен, спи ми се, да, часовника трябва да стана първи. Първи отзад напред. Първи. Отзад. Ето слепенки. Ето го най-големия бегач. Тук сме трите фалита и младите надежди. Ето ги младите надежди. Най-младата надежда. Ще кажеш здравей. Това е предстартова тръвка. Да. Нищо. Аз ще вас нямаме. Разбрах, че имате един бас. Какво ще кажете за него днеска? Какъв баса? Баса. Баса е за някакво време, че някой ще да финишира един час по-късно, преди другия. Да, жена ти преди теб. Жена ми преди мен. Ама как да стане? Да ни изтриеш видеото.
Няма. В 11:59 финиширвам. А ви в колко ще финиширате? Значи 10:58. Няма как да стане 10:58. Добре. Няма как. Ще видим, ще има официални резултати. Ето я. Ето я и претендентката. Чакай така, че. Запомнете този номер. Ще го гледате по пунктовете. Няма да изимам тази вода. Къде се научат тия хора? Ето го и първия на 25, загрява. То не е чак толкова. Само ги даде не е скока. Виж, даже северна е скока. Да. Трябва да се направя една стъпка сега по Маринската гора. Това е само дъно, Обадимо са. Той са на идея под... Него и Антонио. 12 минути до старта. Прави за ovo. Той не смогу так. Маят дори ни подкренило. Се го плашки. Добре, все пак още веднъж да кажа, имаме моите детенци, които търси своя баща. Да го намерим тук. Пред колоната ще се движи патрулен автомобил на КАТ и този джип на Red Bull, който ще ви снимат. Не един, не два, цели 3 човека ще ви снимат. GPS-те са на финала, тези, които не са си взели GPS-те, все още може да загреете с една джогинг до финала. Да пусна GPS-а, че The roads пътища. Къде тече? Не. 50 секунди до старта. 40. Имаш ли ма? 10. 5. Това трябваше да избегне. Уж бяхме от първите, гледай колко много. Те много е. Много хора сме. А как? Сме от първите. И ще бъдем финиширалите. Да. Да свием от тук, хайде. Роска, къде си, бе?
Не сме ли за Доро? Ето царевец, малко по-бавно. Пък сега на долнище. Standing in the street, the sun is in the east. Calling out the beast, the tiger underneath. Starting to believe the world is at my feet. Ready for the feast, it's all within my reach. It's all within my reach. I'm going all the way, and I'm going, yeah, my blood is rebel. I'm going all the way, I'm going to another level. To another level. Ето тук, да. Внимателно. Леко. Помахай на камерата. Ето го е роската. Мария трябва да е някъде с мене близо. Ето тук да заснемем. 18 минути. Зачко да видим видео кога сте тук. Ние сме за 18 минути. Ето. Свършваме с асфалта. 3,56. Почваме веселата част. Тук минават и колездачите. Да, яко. Не е яко. Знаеш колко колелета. Бутанки, спирунки, бутанки.
Какво, ние сме на 5:40. Даже сега бавничко тук. Наляво! Хамчета. Ай, успех! Само 25 тук. 25 само тук. Давай, Маляне! Тук вече сме само ние, момчета. Който не изпревари, ще ни взима по бира. Тримата заедно. Ай, по-надолни. Ай, кажи как се чувстваш сега? Ще умра. Ще умреш. Ще умра. Геннадий умира на 6 км. Роската ми дава стимул. Ето го роската. Заради него бягам. Хубава горичка. 7 км. Още километър и малко. И пункт. Геннадий го чака с нетърпение. Още няколко метра и панорамата е пред нас. Щедри са организаторите. Супер. Е, това е. Фото Мексико. Ай, момчета. Да. Не, само да фърлим малко пот и калории тук. Да. Тук е гаден терена. 7 км. Гаден терен с камъчета. Здрасти. Здравейте, надолу на фотограф. Супер. Пари иска ли? Да се крия. Той да не е габровец. Го говориш? Тук е раят. Снимай, снимай. Ето го и папарака. Снимки от теб ще приписвам. Дарихме 8 км. 55 минути. Не е зле, а? Леко! Това беше да покажа, че мога да пазя равновесие. О, Роска! Да не видиш нещо. Първия пункт.
Най-важният. Да, вода, електролит, сладко полено. Е така, моля го оставя тук. Да заснемаме. Давайте, който има засипване, да сипваме. Чашка имате ли? Имам. Ама няма да кажа в финала, че сме ви дали. Чашка. Водичка ли искаш? Вода, сега ще се разтворя нещо. Догоре или малко? Не, стави. На половината го напълня. Догоре? Не мога да слуша се. Ролите ли си? Да, зелено са електролити. Кръчмата е тук. Може. Шишенце, но ето чашка. Някой за вода има ли? Или за електролитни запълни? Нали това са електролити? За масло. Може ли една чашка вода? Може. Да използваме. Кръстичка. Ракийка. Вати, онувати. Чашката за кой беше? Благодаря за една салата. Да. Здравей. Някой да пълним вода? Да. Давайте. Догоре ли пълним? Да, Роска. Записаха ли на това? Не. Изляхме от първия пункт 8,80. Напълнихме химията и бяхме с Роската. Кому са же? Здравствуйте. С плурми. С плурми. Салата. Готино сингъл тракче. Технично спускане 9800. Оп, оп, оп. Kick the dust off your back, don't look back. Give all the dollars you know a fake heart attack. Да, почваме. You were made for this. You can feel it inside your bones. You were made for this, and it's time you let the world know who you are, what you know. It's happening right now. Почвам се да ви кажа, че трасето е супер яко. Дали 25, дали 35, дали 50 и кусор. Запишете се. Супер е. И виждаме Велико Търново, Царевец. Хора, записвайте. Търново утра. Най-доброто. It's a new day. Run, it's time to embrace. Breathe in and out and love, let it all out. Sun's creeping in, let it sink in your heart. Everyone is taking so who you are. 'Cause you were made for this. You can feel it inside your soul. You were made for this. So what you waiting for? Ай, момчета. Роската. Къде ги нади? Аре, Генчо.
Айде. Давай. Тази година има стълби. Предната май нямаше. И въженци. Браво. Леко. Да фанем повече сянка. Здравейте. Втори пункт. 12 км и 600. Къде има кошче? Чакай, лапка. Аре, Генчо. Нещо е тук заболява. Къде? Далака, изморен, сега ще починиш малко. Айде, тръгваме. Благодаря много. Айде. Да. Момчета и момичета, свършени почивката, газ надолу. Дай. Надолу го мога! Всички го могат надолу. Имаш ли? Не. Псувай, давай. Псувай. Ето я панорамата. Опа. И в колко трябва да финишираме? Познаваме ли се? Какво правиш тук? Какво? Реализирам. Помниш ли? Успехи, да. Половината байре минута. Другата половина остана. Първата година тук знаеш как бедствах. Не. Виждаме. Ето байра свърши и започнахме да потичкваме. Да потичкваме! И спасението, обаче краткото. Тук вземем въздух и излизаме на припека пак. И... тук слизаме долу в дерета, пак на хладничко. Технични камъни. Ето такива изрази. Да. Ето го и стар римски път. Десетчица. И приятно спускане с сянка, да. Това спускане е на 16,400. Айде, един билот да направим. Още двама търси. Двама ни трябват с карти. Геннади, идвай. Още един ни трябва. Ама третия с карти, четвъртия с карти. Железни сме. На 2 часа 18 км. 2 часа и 5 минути. За 50 минути трябва да го направим. Технично 1,18,400.
Тук сега е хубаво спускане, сингъл тракче. И някъде най-долу е пункта. Може би после асфалт надолу и стигаме до реката. Малко покрай реката и стигаме до първото гадно изкачване. От миналата година ново. Каменист. Трябва да се внимава. Бавно, но славно. Защото е неприятно. Тук ако паднеш, си дроп. Но ние няма да падаме. Не е това целта на занятието. Стигаме до трети пункт. Пълним вода и продължаваме. Здравейте! Сол и краставици има ли? Да, краставица и там и сол до нея. Това е магнезия. Е, така. Магнезия. Да, искаш ли? Да, аз ще тръгвам, ще го взема движение. Надолу ли 25? 25 е надолу. Надолу, да. Едно е дошло вече. Защото сме на чумак, те въобще нямаше да пращат вода. Обаче... Хубав ден! Хубаво. Не, обаче не. Да. Всички това се питаме. И това не е края. Стават 3 км и половина до финала. Беше това. Най-хубавото за накрая, нали? Имаме едни стълби да спускаме последни метри. Финала. Под 3 часа. Ето го и финала! Какво време имате? Под 3 часа. Ами, ние сме под 2. Ето го и Геннадий. Първото интервю на Геннадий след състезанието. Какво ще кажете за трасето? Добре ли беше? Не. Не. Защо? До година ще участвате ли? Господина е фалирал. Как си? Готов си. Обаче сивилянката е много добре. Какво направите? Под 2 часа. Да. Браво. Първия и не последния. До година пак на по-дългата. Искаш ли да ти Чакам да ти взема? Колко свърших си ви? Някаква ефтина. Да. 5 дам пари. Вземи от задали, моля. Да снимаме и другия фалирал. Как беше състезанието? Да, ама не съм фалирал. Ще участвате ли до година? Задължително. Така, браво, на по-дългата, нали? Зависи от моментното състояние. По-дългата. Здравей! Браво, Дима! Аз винаги ще пия. Кой е това на Гати? Браво. Целта е изпълнена. Под 3 часа. Баса може би е изгубен, но ще видим после. Това е. Свърши се. Първото.
Карла